върна след малко, каза, и остави вратата отворена. Вечерта беше специална за нас, върху печката къкреше заек. Беше нарязала луп, кръкчета моркови и скелетки чесън. Не си взе връхната дреха, не сложи червил. Не питах къде отивам. Тя е такава, никога не е имала точна представа за времето, закъснява за срещи. Просто така каза онази вечер, ще се върна след малко и дори не затвори вратата. 6 години след тази вечер е срещан на друга улица. Изглежда оплашен, като някой, който се сеща, че е забравил и отият включен или нещо такова. Изключи ли печката, пита тя. Още не съм, казвам. Тези зайци са доста жилави.